Честит празник на всички роми. Бъдете живи, здрави и благословени. Нека Бог да ви закрили и да ви благослови. На всяка една къща пожелавам щастие, късмет, много здраве, много късмет и много снимки, живи и здрави. От мен ви правим на здраве. Мънички с кафе. На здраве, живи и здрави. Хора, пожелавам ви каквото си сбъднете, каквото си мечте, това да ви се сбъдне. От здраве да не се отребете. Късмет, щастие, барекет, винаги усмихни. И винаги живи и здрави да сте. Това е всичко от мене, хора. Честит празник на всички и честит рожден ден, казвам на един мой голям фен. Жив и здрав, брат. Бог да те благослови на този ден. Пожелавам ти много здраве, много щастие, много късмет, много усмивки и жив и здрав да си, брат ми. Както ти, така и останалите роми да са живи и здрави. Днеска е ден на ромите празника. Аз се гордея, че е ден на празника на ромите, защото не го празнуваме това Манго Васили. Повече хора го празнуват, го взимат като повечето нова година. Ей! Стига! Така че, приятели, оставям ви. Пожелавам ви приятно изкарване в тиктока. Сак! Стига! Приятно изкарване, приятно забавляване. Живи, здрави, чао от мен.